Ще играем Hypixel с... Боливар, вижте ма, съм красивен. Не съм ли красив? Кажи ми, че съм красив. Веси! Okay. Так, какво ще играем? Build Battle? Teams? Работи бе, бутонче! Ама първо ще пробваме сол. Окей, ако Окей. няма хора, съм сад. Да ви се не види. Сървъра, бе. Значи хора, вчера сме седяли около 10 минути е така в лоби и не джойна един. Джойнат! Yes! Най-сетне! Хайпиксел ни обича. Хайпиксел ни обича. Просто защото снимаме. Айде да бас. Окей, сега... Латуй. Върколак. Лесно. Разбира се. Познай какво ще направя. Куче. Не виладжер, върху който има куче. There is Ruby. Ей! Готова е. Перфектно. What the fuck? Признай, оригинално беше. Да, ама окей, защото... Мечка. Не. С гащи. Бански. What? Мишка. Това е... Злизак. Сериозно? Чакай, купиш тук! Их Райс Вулф. Пиксар. Свърши тази игра! Напишете в коментарите. Напишете в коментарите дали ви е изкефила интерпретацията ми на Върколак. Ако не, Невъзможен си! Служете линк за по-хубавата ви картинка. Виждаш ли, когато правя нещо, то винаги печели. Помни... Защо русалка? Русалка? Ще сложа Окей. Villager. Под него Silverfish. На някой ютубър, защото... Тя малко забравих да го кръста. Добре. Ето ни го перфектната творба. Това е много добро. Само да вземем едно такова. Дай да бъба още нещо, сме се пробвали поне. Вижме. Окей, какво ще добавя? Не бе, дай да направим един пиксарт на русалка. Добре. Не се подигравай, ще изглежда много найс. Това не е пръчка на... Магическата пръчка на русалките. Честно да си кажа, да, прав си. Тук трябва да сложим ето така, да се огъва опашката и... Ето, И два... после... Да, бе, да. Да, ето тук, така. Чакай.
Best of Ever. Само дето ето тук мисля, че трябва да направим ето така. Това не съм го И чувала. чак сега. Много са близо. Прекалено близо. Чакай бе. Чай бе, имам една идея. Той защо го направи? Също. Имаме две русалки. Не, оставихме оно и зеленото. Баба Яга по-бански. Oh, what? Сложена за таса. Мен не ме кефи това, че има опашка. То се ригава също. What? What? Това се опита. Under the sea. Не, доста добро. Epic. То само не е Вау! готин. Виж я горката, откъснали са и опашката. Убийте ме. Това ли се просто ми казва убийте ме? What? Very nice, very nice. What? What? Кои са тия А, ръци? Ама виж я бе, виж отпред бе, брат. Знам, но... Олфон. Опашката е... Не, седмик, недоволен съм аз. Шибуш се. Имаме повече резултат, отколкото като бях на първо място, така че... Моите интерпретации обаче виж колко са добри. Сега... Но... Мислях, че ще ми викат. Лад, какво е това нещо, бе? Това е много грозно, бе. А те виж какви са добри хората. Ма забелязал ли си, като правим нещата да имат съвсем добре, най-често ни дават пул. Като правим 14 неща, не по място. темата, сме на първо. Смисъл, забелязал ли си го това? Уна кокошка, помниш ли я? Warrior. Симеон, Имаме една идея. всеки има идея. Кой гледаш ти? А? Трябва да има някой гледащ или това е само едно също? Не е определено. Скелетоните ги слагам все едно са убити хора. Смисъл, виж го как изглежда. Насякъде кръв. Огън. Съжалявам, ако има малки деца, които заплашат от кръв. Той е редстон, да знаете. Да, идеите си взимам от гениалното ми тиква. Нямам едно да дърво. говоря така, ама папа му кисел умра. Папурка. Много ми е интересно кой видео ще е направил. Да. What? Ще работят? Но в действие. О. Good. Да. Не. Това е паркур! И има добавка от тях. Епик. Спама легендарката. Виждаш ли тъгова? А? Нищо. О, това е джедже. И ми харесва. Ония казаха лол. One.
Добре, какво трябва да той? Много добро, обаче нещо малко не разбирам. Той меч ти е развалил скулптурата моя. То даже нямаше лице. What? Фотос? Кон с дупето нагоре. Окей. Той чудо. Садизмът. Меч е от вълна и от айрон. О! То меч ми хареса, затова му давам окей. Good. What? Това не е Уория. Good си има и ник. Сега. Кът си. Глупият човечец. Интересна близалка. Сериозно ли? Това моля те То отрази. пише лазер! Лазер! Добре, как ще ви е тоя, бе? Как сме да сети, бе? Добре, хора, признавам, кажете, според вас, тъпи ли са нещата, които правим? Това не беше толкова стъпо, Ще което ми е направих. интересно, някак си е досадно да беше правим верно, беше такива неща верно. би от батъл. Good. А правим играта по-забавна, а не като другите да правим, нека си лижат мечовете. Да, Симеон. Ти беше верен. Всички други. В кое лоби си? Аз съм в лоби 13. И това И е за здравейте, днес. тук е Снежният човек, до мен е умиращия водолаз. Дай да цъкна тука. Добре, това беше за днес. Майнкрафт. И Minecraft Forever! Мятам почни на поразия. Метни го. Метни го. Метни го. повърни Метни го. пошъка. Повърни пошъка. Окей. Това беше за днес. И Уича ми си тръгва.